ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun dayıcığım. Yeni yaşın mutlu olsun dayıcığım. Честито рожден ден, Сани! Пожелавам ти много здраве, много щастие, късмет, любов и каквото си пожелаеш да ти се сбъдне. Благодаря ти, че те има, благодаря ти, че си в моя живот и си толкова грижовен и любящ съпруг. Много се радвам, че точно ти си моят съпруг и че винаги си до мен в най-трудните моменти. Обичам те и винаги така да сме си заедно. İyi ki doğdun agam, iyi ki varsın. İnşallah tüm dileklerin gerçek olur. Seni çok seviyoruz. Днеска имаме един рожденник. 3, 4. Happy birthday, Санич! Happy birthday, Санич! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Санич! Честит рожден ден, да си жив и здрав. Днеска правиш 30 години, повече изкуство, повече умен, по-голям мъж. Пожелаваме ти всичко най-хубаво в живота. Да се трудиш повече пари да печелиш. Да си жив и здрав. Бай! Бай! Честит рожден ден, бати Сано! Да си жив и здрав и да живееш много дълги години. И дано да имаш деца, и да е момченци. И благодаря, че идваш на турнирите с мене. Обичам. Честит рожден ден, Сано! Пожелаваме ти живот и здраве, много щастие и сбъднати мечти. Цак. Честит рожден ден, Сабри Бей, да си жив и здрав. Най-важното, като си здрав, всичко се постига в живота. Жив и здрав пъти и много щастлив. Ади, мама. Чао! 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 Честит рожден ден, бат Сано! Честит рожден ден, бат Сано, да си жив и здрав. Пожелавам ти много семейно щастие, много сбъднати мечти и много късмет в живота. Целувка. Айди! Сано, честит рожден ден! Пожелаваме ти много здраве, щастие, късмет, само хубави моменти с любимите хора до теб. Пожелаваме много здраве на тях, за да са до тебе и да те подкрепят. Също така искам да ти пожелая всичките ти мечти да станат реалност, даже за това, което дори не си помисляш. Имаш много поздрави от си, не е тук, защото е на работа и много те прегръщаме и целуваме и пак честит рожден ден! Doğum günün kutlu olsun aga. Allah sağlık hoşluk versin sana. Hep yanımızda ol, hep mutlu ol. Allah da sağlık hoşluk versin sana. 2 tane de çocuk versin sana. İkiz olsunlar. Amin. Doğum günün kutlu olsun kardeşko. Allah sana sağlık, hoşluk, uzun ömürler versin. Söyledim. Sabri Aga, doğum günün kutlu olsun. Seni ve ablayı öptük. Selam Sabri Bey, doğum günün kutlu olsun kardeş. İyi ki doğmuşsun, seni seviyoruz. Yakında konuşalım. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Allah sana sağlık, hoşluk, bereket, bol kazanç versin. Sevdiklerinden ayırmasın.